Намерете на едно момиче, което се отличава от своите връстнички. Тя ще изпълни не модерен хит, а песен, която никой не е пял в България повече от 40 години. Казвам се Нели Гергова от град Варна. На 16 години съм. Много се вълнувам, притеснена съм, защото от малка имам сценична треска и се надявам да я преодолея. Баща ми, за съжаление, в момента не е част от живота ми. Бях на 7-8, когато го видях за последно. Въпреки, че съм отгледана от моята баба, аз съм едно много щастливо дете, защото тя ми е дала всичко. Закрила, абсолютно винаги ми е помагала, подкрепяла и така нататък. Тя ме отгледала, защото майка ми ме е родила на твърде ранна възраст. Заради образование ме оставила тя да ме гледа. My face above the water. С участието ми тук в X Factor се надявам да привлека повече нейното внимание, да се гордее с мен, да се радва, че има дъщеря в мен. Здравей! Здравейте! Колко си официална в наша чест? Благодаря. И песента това изисква. Прекрасно изглеждаш. Благодаря ви. Ще ни се представиш ли? Да, аз съм Нели от Варна на 16 години. Има ли някой в живота ти, който ти е като пътеводна светлина? Някой, който е най-важен за теб и който те вдъхновява? Да, разбира се, това е моята баба. А, гледаш натам, тя е тук? Да. И ме подкрепя и се притеснява повече от мен. О, господи. Добре, стискаме ти палци, мила. Благодаря. Залезът гори, светят в теб зари. Янтра, янтра, ти течеш в нощта. Вече няма го твоя древен свят, но приспиваш ти вечна, както любовта, оставаш ти. Янтра. Благодаря. Нели, защо си избра тази песен, която е толкова по-възрастна от теб? Мисля, че кога? 69-та, 70-та? Защото когато я чух, тя ме докосна много силно. Да, наистина, Паша Христова много млада си отишла от този свят, за съжаление, но талантът е безкраен. И аз искам да припомня на хората, които се е забравили, и да покажа на всички тинейджери, че има и... Че има прекрасна българска музика. Има прекрасна българска музика, Нели. Браво! Ако поради някаква хубава причина българския народ реши да се надигне и по някакъв начин да кажат не на каквото и да е, мисля, че ти с този патос би могла по някакъв начин с твоето пеене да бъдеш някакъв водещ глас. Когато ти излезе на тази сцена, аз си мислиш, че ти никой няма да ти хареса. Да, да, само че ти има опроверга. С емоцията в гласа, с присъствието, което имаш и с това, че си вярваш на това, което правиш. Имаш нещо в себе си, което ме кара да чувствам.
И не е ли това екс-фактора всъщност? И на кой му пука дали пееш Мадона или Паша Христова? Браво, моите момичка! От мен имаш да. Благодаря. Ти успя мен да ме убедиш и затова имаш да. Благодаря. Аз вярвам в теб и затова ти давам да. От мен също имаш да. Благодаря ви много. Нали развълнува журито и продължава за своя радост и за радост на баба си. И дано с това изпълнение да привлече вниманието на майка си. С 4 да аз продължавам. X-Factor! The call never bothered me anyway.